Слушаме. Здравейте, хора! Продължаваме клипа, където евента. Тоест не го продължаваме, но то ще продължава евента веднага като спряхме този клип, почваме този. И така, за закъснение, но ще качим клиповете. На 24-12-14 сутринта ще се вземат тези честове, явно ще има подаръци в тях, дето по телхата. Това е много добре, сега отивам на евента. Както виждате, още не е свършил. Спаунер, и аз взех един. И се претъпках с брони. Ясно чудовище. И моето, ама човек не мога да отворя един крафтен тейбъл. Друго всичко мога. Поне един крафтен тейбъл да мога. Не знам, нещо се е бъгнало и... Баннаха един от сървъра. А? Един го баннаха от сървъра. Явно и на... да, ние ще направя списъм. Явно не баннаха дед без при нас. Иване, ти какво правиш, бе? Аз съм? Ама правя стаичката за чудовища. Мале, не да буташ нищо, моля те. Ти знаеш как да я направиш? Ето си моята стаичка. Аз ще правя той. Знаеш как да направиш зомбитата да не излизат от нея? Какво? Знаеш как да я направиш зомбитата да не излизат от къщата? Да не излиза. Да, от тя става да не излизат. Ама не мога да отворят вратата. Не, аз ще го направя. То се разбра, че не знаеш и така евента е свършил. Къде е сега? Никъде. На евента съм, но той е свършил, така че идвам в къщата. Един, два, три, 4, 5 съндъка. Вземи спалнера за тебе. Къде е спалня? Ще взема и мой, взема малко камък. Вода ни трябва. Човек, айде да сложим тук спалнера долу. Не. Аз ще направя една спалничка. Вода имам ли? Кофа с вода. Не, Те аз имам мляко. аз съм да напълня. Човек, когато стъпи админ да видиш кой направил също. Те изпих млякото, къде? Това с мене. Погледни нагоре, молодца. Ела при мене. Къде сте? Погледни нагоре сега кой е направил. Какво е направил? И сега пак да ловя. Гати хамове. Мишката... Просто не знам какво каза за него. От такъв човек аз никога не съм виждал. Че е чупил. И сега трябва да си игра да качвам. Ой. Скука. Няма песен. Само да го намеря. Човек, ти не му имаш скайпа? Не знам дали... Без да искам, ти кому се пречи на пътя? Да, аз ще го патя.
Ти колко неща си пропуснал на Заре. Ще гледаш после клипа. Но те поне прави стълбички. Той нещо колко нагоре. Абе, Иванчо. Това спална си ми. Какво Аз спал? си спална вода. А? Взех те едно място на спална вода. Готово стигнах. Кой знаете, ама малко съм боен. Тук ще затапя. Тук ще затапя, да не видя. Къде? А, къде ми е водата? Има вода. Къде ще е? На спална, ма къде има вода. Като е шума, ще изчезне. Това го пробвах споко. Вече. Човек, ела да знам къде да сложим спалнера. Сега съм помря. Ти пък кофе с мляко слагат, кофе с сода няма да сложат. Тигайте прости. Аз го видя. Чакай, какво вари? А? Какво вари? Да, 7 минути сме снимали. И ако си добър човек, ще дойдеш малко да помогнеш навънка. Има навънка, Миши прето. Абе, вече влязах вътре. Аз вече влязах. Оф, Ивани! Заставаш пред мен и ми бъгва нещо. Дръпна се. Крафтинг тейбъл, що нямаме такова? Има. Не съм го видяла. Човек след малко за малко ще стана баком да скача едно видео. Че това въпрос, така Ти щеш ли да се сетиш да го направиш, Ваня?
Чакай, умина се.